Темата с пътната безопасност е на дневен ред в Министерския съвет след поредица от тежки инциденти на пътя, някои от които с участието на тежкотоварни превозни средства. Няколко министерства се заеха да изготвят промени. Сред идеите е да бъде създаден единен контролен орган, който да обедини инспекторите от Изпълнителната агенция автомобилна администрация, Националното тол управление, Агенцията пътна инфраструктура и други. Също така се предвижда информацията от тол камерите да бъде предоставяна и на останалите институции, така че в реално време да се засича не само превишена скорост, използване на телефон или липса на колан, но и опасни изпреварвания, движение в аварийната лента, претоварени камиони, неукрепени товари, както и задръствания и паднали предмети. Срокът за създаването на така наречения национален план за пътна безопасност, възложено от премиера Румен Радев, е до края на август.